Здравейте, значи днес ще ви представям един мой пациент, който е сравнително млад. Колко беше годишен? 41. На 41 години. Значи той с асептична некроза, двустранна. Преди 3 месеца пристига при мен с много така сериозни оплаквания от болки, от скованост, не може да ходи, не може да кляка и така нататък. Той ще ви обясни, ще опише неговото състояние преди и след като му направихме тази манипулация с стволивите клетки и най-новата. Сега по принцип той ще, хем ще пише преди, защото 3 месеца вече са минали и аз нарочно го снимам, за да видим как вървят нещата с стволивите клетки след 3 месеца. И той ще ви обясни повече по-подробно. Здравейте, аз съм Нури от Силистра. Много добре се чувствам с стволовите клетки, както ги направих. Вече стана 3 месеца и клякам, вече вървя по-добре и даже започнах да пробвах преди една седмица да бягам. Започнах 50 метра бягам и после да не ги натоваря, и ги спрях. Съкачвам на стълбите без проблем, по-бързо вървя, по-бързо клякам, не е проблем. И има много голяма промяна. Значи това е след 3 месеца, наистина това е като период, 3-месечен период, значи означава, че клетките действат и продължават да действат, разбира се. Той все се чувства подобрение. Болки нямам. Значи в момента се чувства даже, като той ми описва, че даже и това, което пристигна, ако това се запазва, супер. И той, много добре, даже сега пробвахме, кляка става, няма никакъв проблем с него. Ти какво ще кажеш на другите пациенти, които имат асептична и имат някакви проблеми с ставите? Който има да си направи, да идва при доктор Гунов, ще е доволен. Аз съм много доволен. Значи стволовите клетки принципно имат наистина добри резултати. Повтарям, значи понеже аз изваждам концентрирани стволови клетки, които са изчистени и имат наистина добри резултати. Наистина радвам се за тези резултати аз, защото тази процедура аз я вкарах тук в България и вече на световен мащаб я следа. Наистина всеки ден аз влизам в контакт с колеги от други страни. Значи при нас вървят също нещата много добре и няма никакви наистина проблеми. Обратно се подобряват тези проблеми с ставите. Даже да е напреднал стадий, наистина вече пробваме и в напреднал стадий да го направим и наистина и там има резултат.